С вас е Венелин Елназлов, член на Съюза на екскурзоводите в България. Намирам се на площад Независимост и във връзка с 100 годишнината от обявяването на Варна за курортен град, имам удоволствие да ви представя една от знаковите забележителности на града. Това е драматичният театър Стоян Бъчваров. Много и разнообразни са културните събития в град Варна, които превръщат града в един истински културен център на страната. Едно от местата, които са част от този богат културен афиш, е драматичният театър Стоян Бъчваров, който се намира в центъра на града на площад Независимост. Сградата, която привлича със своята уникална архитектура погледите на всякакви минувачи и местни жители и гости на града. Интересна е и историята за появата на драматичния театър Стоян Бъчваров. Идеята за построяването на театър в град Варна е на кмета Иван Церов, който е кмет на Варна от 1909 до 1912 година. А прекрасната архитектура е по идея на талантливият български архитект Никола Лазаров. Тържествено в присъствието на много варненци на 26 март 1912 година е положен лично от кмета Иван Церов и първият камък в бъдещата прекрасна сграда. За съжаление, серията от войни, в които България участва, двете балкански войни, Първата световна война и най-вече последствията от тези трагични военни събития, забавят строителството и то е възобновено отново чак в края на 20-те години на миналия век. На 5 юни 1932 година тържествено прекрасната барокова сграда на театърът Стоян Бъчваров е открита и той става факт в центърът на град Варна. Все пак на 5 юни 1932 година театърът става факт, който поразява със своя удивителен бароков стил и отвън, и отвътре в самата зала. Много аристократизъм, много финес може да се види тук в залата и това са се убеждавали много хора, които са посещавали и театралните постановки, и оперните спектакли, и балетните такива, както и симфоничните концерти, защото сградата на драматичния театър Стоян Бъчваров е не по-малко известна и просто като сградата на Варненската опера. Целогодишно афишът на драматичния театър Стоян Бъчваров посреща хиляди любители и на театъра, и на операта, и на симфоничната музика, и на балета. Заповядайте и вие!